Друго често заболяване, което по принцип е много рядко, но в тази клиника се срещаме сравнително често, тъй като е много специфично, е така наречената Мениерова болест. Мениеровата болест е заболяване на вътрешното ухо, при което налягането в него се покачва за определен период от време и в този период пациента изпитва много сериозен дискомфорт, свързан с специфичен световъртеж, специфично движение на очите и едно от най-неприятните неща на тази болест е, че тя краде малко по малко от слуха на пациента. Много типично за нея е, че по време на пристъп слуха на пациента отслабва, но това не винаги се случва в първите пристъпи. Затова при всяко едно такова оплакване е хубаво пациента да бъде прегледан, за да може да бъде диагностициран на време и да предотвратим последващите неприятни случаи. Аз съм доктор Ценимир, невролог, отоневролог и специалист по неврална терапия в Баланс клиника.